В града ни престоят в синя зона струва 1 лев за час, а в зелената ще е наполовина по-евтино. Въвеждането на зеленото платено паркиране се налага заради големия поток от автомобили пред най-посещаваното болнично заведение на Враца. Все още не е ясно в кой ден контрольорите ще застанат пред болницата, за да вземат такса, но врачани са против това нововъведение. Трябва ли да бъде тук платена зона? Щом считат, че така е редно, нямаме нищо против. Ще си плаща. Значи, те предполагам, че имат някакви съображения, че е необходимо да се плаща. И не може друго яче да бъде сега. Било и друго яче, но сега времената са такива, че трябва да си плащаме за всичко. Някога как беше? Тук е било свободен достъп? Да, така, защото тук е болница все пак и се предполага, че са нуждаещи хората от зор идват, така не от свободи. В такъв смисъл. Но ние сме длъжни да изпълняваме стриктно заповедите и разпорежданията. Хората идват тук до болницата от чудо, не идват. Затова трябва тук да може човек да пристъпи, да спре, да си свърши работа, поне тук да го не закачат за пари. Добре, трябва да се плаща. Защо? Защото трябва да се към съвета, трябва да има някакви доходи, някакви приходи. За вас няма ли да бъде проблем да дойдете на лекар и да не знаете колко ще се забавите и някой да ви е закупчал колата с, примерно, вериги? Да, това е неприятно, но тогава трябва да има някакви определени места, които да се паркира. Защото действително е неприятно, когато сте закупчават. Мен ми се е случвало на центъра, което твърде. Платих 10 лева и се освободих. Но не беше ми приятно, да. Затова искам да си плата, но да знам, че съм сигурен и ще престоя колко трябва и да съм после спокоен да се замина. Днес все още паркирането е свободно. Лесно ли намерихте къде да паркирате? И удобно ли ви е тук? Да, за сега да, намира се. Все още се намира. Но трафика е твърде натоварен. Табелките, обозначаващи предишното платено паркиране за синя зона, не са премахнати. Въпреки че са сини, за сега те ще сигнализират за зелената зона. В района на многопрофилната болница за активно лечение Христо Ботев максималната продължителност на паркирането ще бъде до 4 часа и ще е валидно само в работни дни. Приходите от паркиращите автомобили ще отиват в местната хазна.